Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Барто и днес започваме една игра на... не знам как се казва, ще си игра... Добре. Супер бързина, яко. Опа, да умре, бе. Не можах да го взема. Добре. О май гад! Еми, изглежда... Мах бомба, ма убих. Поздравления. Ами... Тук е доста трудно, защото трябва да бягаш постоянно от някакви откачалки с бомби. И добре. Това ще е по-трудно. Омага. Някакъв обикновен срещу някакъв купен. Гад якото. И да. Ми изглежда това победи. Не ми хареса така. Защо обикновените така ги хитват или каквото правят там? Не трябва да го правят. Ние обикновените си имаме живот. Ние сме катерици. Ой, аз какви катерици бълнувам, бе хора. Моля, обясните ми какво е това животно. Хамстер ли, не знам. Причаме повече на коала. Няма значение. Абе, какво няма значение? То тотално си има значение. Аз ще тук се обирам награди, пак много ми пука. Те се убият там. Абе, може ба и аз да победя така, бе. Добре, аз тук се слагам бомбите. О, яко. О, не, това ще го използвам тотално яко. Добре, ще се го пазя. Ако тотално ме ударят. Не си го е мисли. Не е със стара ръка. Убиха ма. Как можах? Добре, имаме 3 жълъчета. Как забеляза, че от играта готина е? Не знам дали вас ви кефи, но мене ми е тотално яка играта. О май гад. То ще ми гръмна главата, бе. Прави туз. Тоест много неща си позволява. Айде. О май гад. Виж какъв съм зле, гледайте. Само убих са. What the fuck? Еми да, много съм умен. Направо като гъза на румен. Добре, ако искате на някакъв самотен рум, ето. Рум 11. За да събирате жълъчета и такива. Или да се учите да играете като мене, защото аз съм тотален нук. Ой, яко, каква бомба само. Тя гърми повече, бе. Добре, това е за самотна игра. Пак е добре. Защото все пак сте сами някои се смейкат играете като някакви тотални нугови. Защото като се смеяте гадно. В другия епизод ще ви покажа самата игра Transformate с мишките. Но този клип ще е по-кратък, защото тази игра ми е по-интересна. Добре, аз ще гледам като мрал хамстъртко. Не е обидно. Добре. Лошото е, че мога да снимам само 10 минутки. Значи ще да снимам към 30-40 минути. О май гад, това беше тотално яко. Искате ли сега да ви покажа как да съберете най-много? Слагате навсякъде такива. Видяхте ли? Всичко било унищожавано. Айде бе, това беше тотал яко. И отивате на някакъв рум да си играете с приятели. Или с неприятели. Такива хора, които не са ви приятели просто. Някакви нагли човечета. Добре. Колко жълчета имаме? Добре. 3. Ето и поне да си купя па. Не, аз искам котката. Или тъс, или у нас. Не у нас. У нас е по-ефтина. Аз нямам толкова. Не, то ще да ме взриви. Тя някои тотално искат да ви куцнат главата и да я вземат за украса. Защото някои са тотални хитърчета. Искат да убият. О да, жълч. О да, мектоганска бомба. По-бързо гърми. Не.
Пак се самозървихме. Добре, не е проблем. Какво говоря? Голям проблем е. Лата фото има много красиво име има, бе. Гатякото. Добре, това мисля да е за този клип. За другия ще... Не знам по-яко ли ще е. Ако ви е харесал клипа, дайте палец нагоре, а пак ако искате за още се абонирайте. Чао!